са останали пред телевизионните екрани с билет за мача, предпочитайки уюта на дома си, вместо пърливия ветрец тук на стадиона във Варна. Гостите дойдоха за да водят едноседмична подготовка, разчитайки преди всичко на доброто време, което Варна има през този сезон, но се оказа, че утре си отиват и причината, единствената причина е студеното време. Атака на Фьолер към Карл Хайнц. Руминик е изпреварен от номер 6. Това е Штилике, една добра атака по десния фланг, където бе преодолян Петров. Една образцова контратака, ето вижте. И Штилике от дълбочина, Штилике е играчът на Реал Мадрид. Засече топката неспасяемо, непокрит от нашите бранители. Никакъв, където ето по този начин се разиграваха на къси комбинации Штилике, Шустер. Беше интересно и вчера, надявам се да бъде интересно и днес. Добър пробив на Искренов. Чудесно върна топката, лошо разположение на нашите играчи. Трима на 7-8 квадратни метра, един до друг, един за друг. Не се разполага шахматно пред тези атаки, както беше пред нашата врата. Сега е Руминиге, капитанът, един от най-големите играчи на нашето време. Греда, шанс, пропус. Искренов, чудесно, сети се, пропусна топката трюково за себе си, за да влезе Съдъков. Може би трябва да стреля. И това решение е чудесно, великолепно, би казал, решение на Съдъков. Вълов. За първото полувреме ви казах, че през вторите 20-ти на минути нашите заиграха по-организирано, с по-интересни атаки, с повече идеи от средата на терена, но могат да се разиграят още. Гочев, който сега чудесно изведе Стойчо Младенов и великолепно му върна топката. Прощавайте, беше Господинов. Окенфелд. А сега непокрит е номер 9. Голмайсторът на отбора на Федералната република в тази минута. Това е Фьолер. 20-та минута на второто полувреме. Едно безобидно положение, ето виждате. Не особено успешна намеса на Вълов. И 2 на 0 за отбора на гостите. Това е опитният съперник, знае кога, в кои минути, дори когато бъде притиснат, да оползотвори максимално и най-малкия шанс. Единственото по-сериозно положение през второто полувреме, пак създадено от наши грешки, бе оползотворено от Фьолер в тази централна зона и сега отсъстваше Арабов. Искренов, Шустер. Поразигра се Шустер, лошо спре топката Георги Димитров и пак Фьолер. Изостри атаката с пас към Фьолер, но добре се намеси Георги Димитров. Еран Осян. Искрено се опита триково към Здравков, Штилике. Виждате как бърза да организират своята контратака гостите. И пак Штилике в добра позиция. Добро попадение на Штилике в 29-та минута на срещата. Струва си да видим и втори, и трети път тази. Шустер. Еран Осян сам срещу Фьорстер, Стойчо Младенов, Искренов получи топката. Добро изпълнение, великолепно изпълнение на Искренов. Много прецизно, много технично, много съобразително.
Искренов отбеляза гола, който чакахме много по-рано. Ето да видим. Видяхте как погледна Искренов към нашата врата. Съдъков. Янчев. Здравков. Великолепно изведе Искренов. Чудесно изпълнение и на Здравков, и на Искренов. Браво, момчета, умеете да плетете интересни комбинации. Не бива да се плашите от съперника. От такъв съперник няма какво да се губи. Ето, виждате, наистина едно много майсторско изпълнение. Ще повторя не само на Искренов, но и на Здравков. Нашият конструктор, който единствен в този матч създава голови възможности за партньорите си. Та минута, Искренов, 3-2. Несъмнено, по-интересни са вторите 45 минути. Не само защото виждаме и повече голове, а защото има много майсторски изпълнения. И на Штилике гола беше хубав, а нашите два, може би защото са си наши, още по-хубави. Тук ще си позволя да кажа, че според мен Искренов, когато е в добра спортна форма, а той днес наистина показва добра игра, е едно от най-добрите крила в Европа. Вълов. Много технично поведе топката Стойчо Младенов. Искренов. Авантаж. Петров. Искренов. Ще се поразтичат гостите. Сега нашите трябва да ги понатиснат. Бреме. Петров. Арабов. Вълов. Ераносян. Не съобрази, че тръгна Искренов зад гърба на Бокенфелд. Штилике. Интересни минути, майсторски изпълнение. Арабов към Петров. Младенов. Янчев. Георги Димитров. Арабов. Надясно е свободен. Коев. Да, браво, Арабов. Ето в тази зона трябва да понатиснем. Където сега е Стойчо Младенов. Искренов. А сега той изведе в много добра позиция. Излезе Съдъков. Добре се втурна Съдъков. Стреля на време, според мен. Но както и той показва... Впрочем, Георги Димитров, прощавайте, Георги Димитров се включи от дълбочина. Но както показва с ръце, топката му е подскочила в последния момент. И успя да сложи крак срещу нея защитник на гостите. Стойчо Младенов. А сега е Ероносян. Ето, че имахме шансове да завършим и наравно. Според мое часовник, по-малко от минута, да използвам времето да ви кажа, че репортажа, директното предаване от стадиона във Варна, бе осъществено от екип на телевизионния център във Варна.